Здравейте хора, аз съм Garix360 и искам да ви заявя, че моето име ще си сменям името и който гледа това видео, браво на него. И ще се разбереме с един мой приятел как ще, нали, знаете как ще избирам имена и на който ползвам името ще решавам аз, на който е по-добър името. Ще си го сложа в канала. И после ще го откриваме на партито за имената на геймерите. Аз пък геймерите, защото съм тук. И така, абонирайте се за новото ми име и ела на харесвайте.